Здравейте, ние с вас е Renfire и днес е поредният епизод на Geometry Dash, но този път ще играем Geometry Dash Meltdown. Днес ще се опитам да ви покажа нивата, може да ги мина. Не се знае. Първото е да се казва The Seven Seas. Това означава 7 морета. Има много хубава музичка. Следващото се казва Viking Arena. Ето тук скачаме, пак скачаме, за да вземем монетката. Така, тук корабчето. Втората монетка е точно ето тук. Така, следващата не знам къде е, но когато разуча къде е, може би ще ви покажа. Ето тук става много цветно. Така не трябва да губим. Така. Така, най-важното нещо ето тук. Да, минахме го. Ето я монетката. Ето тук е много цветно и... Така и ние го минахме от първия път. Така, това беше The Seven Seas. Следващото ниво се казва... Ето това нещо го мразя най-много. Следващото ниво се казва Viking Arena, както ви казах. На него съм взел 2 монетки. Има пак много готин саундтрак. И много хубави цветове. Ето тук някъде трябва да има ключи. Но аз не знам къде е това ключи. То трябва да отворя ето тук и да вземем монетката. Но аз не знам къде е то. Ето е втората. Така. Ето тук е най-светлата част от нивото. Не, защо? Добре, разбрахте накрая какво става, но... Така, продължавайте още там. Airborne Robots, това е последното ниво. Това е най-цветното ниво от всичките. Тези 3. Така, тук трябва да скочите, за да вземете ключа. Опа, обърках се. Сега. Така, ключе. Така, сега тук трябва да изчакаме. Не тук грешката ни, а ето тук. Ето го, тришипието. Така, тук оставяме. Така. И сега почва хубавото.
И... Това. Стига де! Този път вече ще се опитам да мина. От многото цветове може малко да забива, но няма как. Ето е частта, където загубихме. Така. Ето, тук. Не след малко, а след повече време ще свърши нивото. Сега, най-готината част. Най-цветната искам да кажа. Извините, че лаги, но е много силни са цветовете и така става. Но на 94% извините, че не минаха 2 нива, но не с вас беше Ремфайр. И чао-чао!